Здравейте, уважаеми зрители, отново. Пълният разговор ни продължава с членът на изпълнителното бюро на Националния съвет на Българската социалистическа партия, професор Радослав Гидарски. Добре дошли. Да, добре заварил, благодаря. Само ще ви кажа за професор Гайдарски, част от богатата му, пребогата биография. Почетен гражданин е на Видин и на София едновременно. Депутат от 7-то Велико народно събрание и в 40-то народно събрание, след което става министър на здравеопазването и като такъв успява да издейства две минимални заплати за специализиращите млади лекари, увеличава парите за онкоболните за някои редки заболявания от 30 милиона на 120 милиона лева. Увеличава финансовите средства на Министерството на здравеопазването за капиталови разходи на болниците от 33 милиона на 190 милиона лева, с което се реновират всички оперативни и реанимационни отделения, клиники на Александровска болница, ИСУЛ, Пирогов, Окръжна болница, Света Ана, София и университетските болници в Пловдив, Варна и Плевен. Като специалист в областта на чернодробната и панкреатичната хирургия, ежедневно извършва и до ден днеш. Да, и днес оперирам оперативни навеси. Хирург със световно признание и известност, се признат внедрител на нови оперативни техники и нови технологии в областта на коремната хирургия. Подготвила е многобройни кадри, негови ученици са днес известни доктори на науките, доценти и професори. Създава и първите два екипа в страната за чернодробни трансплантации. Няма да ви отнемам от времето, защото е много късно. Ами, благодаря за представянето. Аз даже някои работи, които тук ги споменахте. Сте позабравил. Ами аз съм ни забравил тия неща, да ти кажа честно. Аз се впечатлих от тях след гостуването тук на втория в листата на БСП за България, професор Радановски. Да. Който е и ваш ученик, казахте в преди... Да, аз съм бил рецензент и за кандидат на науките, и за доктор на науките, и за професор, така че води се мой ученик. И по ваше време става шеф на Пирогов, на най-голямата спешна болница на Балканите. Ами тогава Пирогов беше почти закъсал. Той беше пред закриване, защото нямаха пари да си платят задълженията към кредиторите, които са теглили пари, към доставчици на препарати, на лекарствени средства, на машини и така нататък. И от 27 милиона, те бяха най-така закъсалата болница в България и се принудихме тогава, направихме смяна на борда, тогава професор Радановски си стана директор и за около 5 години, разбира се с наша помощ, защото ние дадохме доста пари от Министерството, намерихме достатъчно средства, но важното, че той беше като администратор страхотен. И успяхме за тие 5 години, когато той беше директор на Пирогов, да свалиме почти до нула задълженията на болницата. И не само това, той увеличи заплатите. Най-хубавите хирурги, да, модерни. Там направихме доста нови операционни зали. 5 операционни зали нови. Направихме най-модерната реанимационна в България, която е, може едновременно да поеме доста народ, опериран по време на ежедневните им техни оперативни намеси. Та, може би, най-добрата реанимация в България. Професор Гайдарски, вие знаете задачата, с която сте във Видин сега в момента и с която сте в това студио. Кампанията на БСП за България за изборите в четвъртък. На 4 април в неделя. Четвърти. Как оценявате хората от Видинската кандидат депутатска листа и самата листа като цяло? Ами трябва да ви кажа, че аз представях листата, защото по окръзи всяка листа беше представена от съответния отговарящ за окръг. Аз отговарям за Видински окръг от изпълнителното бюро и така с гордост, сега да не прозвучи като и самохвалство. Нека, похвалете се. Че това беше най-добре сутуираната листа, балансирана във всяко едно отношение. Водач е Попов Филип, който досегашен
нали, водач на, на листата и сегашен депутат. Това е човека, който не казвам аз, а според данни от Народното събрание, най- така често изказващия се депутат по различни парливи въпроси в страната. Не става въпрос само за, за Видински окръг. Освен това, той се води в 10-те най-добре представили се депутати. Не, не говорим за БСП, а говорим за всички депутати. С 625 значи, е... и 3 или 5 дека, изяви. 600, да, изяви. Аз съм си ги записал. Но става въпрос, да, че той е в първата десетка на най-добре представители се нали, депутати в Народното събрание. Защото вие знаете, че има депутати, които изобщо си стоят там, решават се най-често кръстословици, четат си вестници и има такива, които изобщо не са вземали думата за 4 години. Но си вземали, разбира се, заплатите. Така че Филип е един от... И затова и той е отново водач на листата на БСП в Видински окръг. Вторият, това е бившият, вече говорихме за него, директор на болница Пирогов. Това е една от най-големите болници в България, който за един много къс период от 5 години успя да стопи всички задължения на Пирогов и за благодарност, когато стана и смяната на правителството, той беше освободен. Но пък да, сега е успешен изпълнителен директор. Не, той е, да, на едно ДКЦ. На ДКЦ, на ДКЦ-то има Рилски. Да, той си работи като редовен лекар и там се справя много добре с задълженията си. Така че, вижте, само първите двама няма такива с такава силна изява в нито един от останалите окръзи. Без да обиждам, разбира се, нашите листи на БСП. Защото явно, че ще ми се разсърнат някои, но това е общата оценка. Освен това, трети, четвърти, да изборявам до осмия човек, всеки един от тях, защото ще ни отиде времето, да, нали, за да изборявам всеки един от тях, те са с всички с висше образование и всеки един с някакви така изяви в обществен план. Добре, а готова ли е като член на изпълнителното бюро на БСП, ви питам, готова ли е БСП да поема управлението на страната след 4 април и реалистични ли са тези обявените от лидера на БСП конкретни мерки за първите 100 дни при спечелите на изборите? Онзи ден обяви програмата. Да, всичко това, което обяви председателя на партията на Корнелия Нинова, е обмислено многократно. Това не става въпрос за някакви изяви такива, които да... Емоционално. Емоционално. Предизборни. И дайте да дадеме. Нали? Има, да, такъв лав. Знаете, да, да, дайте да дадеме. И освен това, знаете, че в, така, в народа се шири една хубава така сентенция, която се казва: най-много се лъже преди избори и след лов. Нали? Да. След лов и преди избори. Тук това, което тя го даде като на програма на БСП, е обмислено многократно и то с конкретни, с конкретни данни. Вие виждате там в една от подзаглавията на тези мероприятия, които ще бъдат проведени след изборите, ако ние спечелим, разбира се, властта, за Северозападна България се отделят, това, са, това е много ясно и конкретно казано, 100 милиона всяка година, не 100 милиона сега пред изборите. Или пред избори, дайте да дадем 100 милиона на този окръг, а 100 милиона всяка година и то отделно от другите средства, които ще бъдат заделени за окръзите. 100 милиона, за да може този северозападен район да се издигне. Знаете ли кое е най-обидното в живота ми? Когато чуя, казвам ви, че този край, който беше най-добрие с... Северозападна България се сочеше като пример за, за богатство някога. Вие знаете, заводи огромни. Ние, на тук не ни стигаше работна ръка. 240 000 души беше някога окръга. Не стигаше работната ръка. Докарваха ги чак от... Сега сме под 80 000. Докарваха ги от Чирково, от Кърджали и така нататък работници, за да помагат на този район, защото не стигаше работната ръка. А сега сега се говори, че сме станали под 100 хиляди. Това под означава... 80. Е, не знам точно колко са, около... но става въпрос, че... Нали си представяте? Значи, страшно им боли.
И аз за това съм, така се занимавам, освен с хирургия и с... защото като чуя, че нашия окръг запада, право направо някой път изпадва в инфарктно състояние. Да ви попитам нещо конкретно и искам къс отговор, да не си губим времето. Здравни или политически са мерките на управляващите против така наред пандемията, след като през последните дни има рекорден брой заразени от коронавируса и как като цяло оценявате политиката на управляващите в областта на здравеопазването? Ами вижте сега, значи, че има коронавирус, има, че има пандемия, има. Въпросът е откъде е дошъл този вирус, кой го пусна този вирус, естествен вирус ли е, изкуствен вирус ли е, това вече е друг проблем. Но този въпрос вече не е здравен. Освен, че е здравен, основното е вече финансов, икономически и най-вече политически. Политически, защото вие питахте дали е само здравен, да, или само... Той е и здравен, но вече, използвайки тази пандемия, някои неща, политиците така успяха да си оправят нещата, използвайки тази пандемия. Ето, вижте Америка. Тръмп си отиде само заради това, че в самото начало не можа да овладее, нали, пандемията и си отиде човека и служиха един склеротиран старец. Там видяхте как се търкали по качвайки се за един самолет и който най-вероятно няма да изкара мандата си. В България този проблем е също политически. Защото, забележете, значи, в самото начало, спомнете си, че в самото начало, март месец, миналата година, ние нямахме почти един заболял. И след това започна бавно да се качва. Стигнахме до месец ноември, когато нещата вече станаха почти неудържими и вече нямаше, трябваше да се направят много строги мерки да се вземат, тогава се разхлаби. Разхлаби се, защото идваше Коледа и хората трябваше да останат доволни. Премиера раздаваше пари наляво и надясно, който вдигне глава, отделен, нали, отделен бранш, веднага се даваха пари. На едни по 100 милиона, на други по 20 милиона, за да запуши дупките. Сега в момента, когато ясно се вижда, че отново се увеличава броя на заболелите от коронавирус, изведнъж пред изборите, за да се покаже, че ето, виждате ли, ние все пак се грижим за хората, разхлабиха мерките, които се вземат, и изведнъж стана така, че вместо да се затегнат малко мерките и да се вземат по-строги грижи и по-строги мерки, ние изведнъж казваме, т.е. не ние, премиера нарежда, защото вие видяхте, че щаба почти не съществува. Щаба идва най-напред министъра на здравеопазването, той е младо момче, което му каже Бойко, това върши. Нали? И започва. Те бяха категорични, че мерките трябва да бъдат затегнати. Обаче идват изборите и какво се получава? Ресторантьори, хотелиери масово негодуват. Затова, защото този бранш загива. И не знам колко хиляди ресторанти и хотели ще бъдат закрити след тази пандемия и за да ги удовлетвори, защото там са около 150 хиляди човека близо работещи в тази система. И като направите сметката, че всеки един има близък приятел, има син, дъщеря и така, да, семейство, представете се тези 150 хиляди души, за които ще гласуват. И това не е случайно, дето сега разхлабиха точно пред изборите, и дадоха им право да една трета да ползват от помещенията си, до 11 часа да бъдат ресторантите отворени. Всичко се прави с цел. Ако това не е политика, здраве му кажи. Разбрах ви. Много кратък отговор искам от вас. Какво стана с така наречената здравна карта преди няколко години, някои са забравили? Защо държавните общински болници в повечето региони все повече и повече затъват и все повече хора са от откъснатите селища, нямат нормален достъп, аз ще кажа, никакъв до качествено здравеопазване? 2007 година завършихме един такъв
То беше взет, това е, за тази, говорим за здравната карта, mm-hmm. за електронните здравни досиета и така нататък. За личните здравни карти говорим. Ние направихме един модел. И този модел беше изпробван в Сливница. Здравната карта като разпределение на лекарите и на това е здравната карта, заведения. Това... Имаме национална здравна карта, имаме национална, имаме лична здравна карта, нали? Това са отделни неща. И този модел завърши успешно. Този модел не е измислен от мен като министър тогава или от моите специалисти, а ние пратихме тогава, пратих специалисти в Израел, в Южна Корея, и оттам принесохме един модел. Този модел работеше идеално и беше готов за осъществяване с национална здравна карта, с лична здравна карта и така нататък. Даже хората в Сливница и Сливничния район, аз назовавам точно място, където беше проведен този модел, и след мен всичко замря. Имаме готов, изработен, и пак казвам, това не е измислено от нас. Това е опит, натрупан и пренесен от Израел и от Южна Корея. Страхотно. Защото аз съм преобиколил почти всички държави в Европа и в света и ви казвам, че едни от така най-добрия използван здравен модел, това е в Израел и в Южна Корея. Страхотни модели беха направени. И не искахме това да го внедриме. Да има нещо от това нещо. След това непрекъснато, аз съм се явявал сигурно до сега поне 100 пъти по телевизиите, напомням, че има такъв модел, никой не го възприе. Защото там нещата са много ясни. Там не можеш да крадеш. Няма начин да лъжеш. Няма начин да шикалкавиш пред един път да казваш, че ще въведеме една методика, следващия път ще въвеждаме трета методика и така нататък. Ясни са нещата. И този модел, той ще стои, той е там. Той е в Министерството на здравеопазването. Но защо не се въвежда и кога ще бъде въведен, аз не мога да кажа. Поема ли ангажимент БСП за България, ако спечели изборите? Какво друго? Ма той е готов. Ама той е готов, моделът е готов. И ви казвам, да. Само, че ако не са го фърли некъде в кошчето, но той много лесно може да се реанимира, като се вземе опита на Израел и на Южна Корея. Това е въпрос на месеци, не говорим за години. Професор Гайдарски, изтече ни времето, но за финал искам да ви попитам, защо българските избиратели трябва да подкрепят БСП за България с номер 4 в интегралната бюлетина и защо видинчани трябва да подкрепят с номер 4 видинската кандидат депутатска листа на коалицията? Веднага бих напомнил на нашите съграждани във Видински окръг да си припомня, че миналата година 200 дни се стъчкуваше срещу това правителство. Нали си спомните и вие? 200 дни. И сега изведнъж да гласуваш за една партия, която провали всичко, което беше казала, те между другото нямат програма. Може ли една партия като ГЕРБ да управлява държавата без да има програма? Те си имат един премиер, който каквото каже, това е, те казват, че той е авторитарен. Еми, няма начин той да не е авторитарен, след като и самите му министри той ги вземат за някакви нищожества. Там, каквото каже един, той му може на другия ден да му смени веднага изказването и не само народните да го смени, а може бездялници. Ами той сменя председател на парламента, който трябва да бъде, защото ние сме парламентарна република, и той трябва да бъде номер едно председател на парламента. Обаче той си ги сменя, когато поиска, защото той е управляваща партия и видяхте, Главчев нещо загази човека тогава, веднага го смени и си служи друг председател. Той може и не да смени по всяко време, но не е смени, защото тя му дава. Е оцени там, според тези записи. Да, има някакви записи. Не искам да ги повтарям тук по телевизията. Да. И затова аз съм тук да помогна на нашите съграждани, на хората да разберат, че това, което БСП е поело като ангажимент за Северозападна България. Ние не говорим само за Видински окръг. Говорим за Монтана. Да, за това говорим за Враца и така нататък. Това ще го изпълним. 100%. Аз познавам добре министър-председателката на нашата партия. Тя е човек, който като каже дума, е дума. Няма такова нещо като премиера, когато днес казва едно, утре точно обратното. Така че аз съм убеден и за това
призвавам нашите така съграждани да гласуват масово с бюлетина номер 4 на 4 април. Много ви благодаря за този разговор и ви пожелавам успех. И аз ви благодаря. А в личен план да сте жив и здрав и все така усмехна. Дано. Лъчезарен. Благодаря още веднъж. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че пълния видеозапис на този разговор с многоуважаемия професор Гайдарски ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube. А след секунди само разговорът в студиото ни продължава с водачката на Видинската кандидат депутатска листа на ГЕРБ СДС, госпожа Росица Кирова, която е от гражданската квота на коалицията. Купуването и продаването на гласове е престъпление.